Здравейте и добре дошли в каналът ми. Днешното видео ще е на този драматичен, блестящ парти грим. Направих опит да направя Cut Crease. На български звучи странно, затова ще го наричаме Cut Crease. Няма да ви лъжа, не се представих толкова добре, но пък като за първи опит съм доволна. Ще продължавам да се уча и когато го усъвършенствам, ще направя обновен туториал на подобен грим. Докато снимах видеото, пристигнаха и някои неща, които бях поръчала от Shein. И ако останете до края на видеото, ще ги видите. Приятно гледане! За днешното видео реших да започна директно от очите, защото всеки път фондютена, коректора и пудрата са едни и същи. Няма смисъл да ги гледаме отново и отново. Затова вече съм готова с фондютена, пудрата, коректора, дори базата за сенки съм сложила. Така че можем да започваме. Започвам с това по-студено, почти сиво кафяво и го нанасям в горната част на сгъвката, като преливащ цвят. Сега по целия клепач ще нанеса от коректора на The Balm, Time Balm, за да може да има рязка граница между сгъвката и клепача. Разглеждах доста цветове и нищо не ми харесваше достатъчно, но реших, че ще използвам Satin Sheet от тази лимитирана палитра на Too Faced, но предполагам, че този цвят може да се намери в някоя от постоянните им палитри. Исках да е нещо много блестящо, много силен блясък да има. В тази част под веждата също искаме блестящ цвят. Ще използвам Marshmallow от същата палитра. За сгъвката ще използвам също така Teddy Bear. Ще внимавам да не попада след чертата, която направихме, да не попада под нея. Просто исках да потъмня малко сгъвката. Това, което смятам, че ще направи този грим завършен, е очната линия. Ще използвам очната линия от Буржуа, която използвам винаги. Както казах, очната линия ще бъде доста драматична, затова в тази част трябва да достига до чертата, която направихме с коректора. За долния клепач отново ще използваме студени тонове. За вътрешния ъгъл на окото отново ще използвам Marshmallow. Задължително за мен, особено за този грим, е да нанеса черен молив във вътрешната линия на окото. Извивам иглите и ще нанеса спирала. Спиралата, която ще използвам отново, е Rock & Doll от Essence. Това, което смятам, че наистина завърши гримът, е очната линия и изкуствените мигли. Не можах да се сдържа и сложих изкуствени мигли. Това определено е грим, който не е за всеки ден. За вечер е много е бляскав, подходящ за партита. За да контурирам съвсем леко лицето, ще използвам така любимата ми хула от Benefit. И тъй като вече е на свършване, тази четка от Real Techniques е страшно удобна и мога да достигна до всички краичета на хула бронзера. Ружът, който ще използвам, е от Hourglass в цвят Diffused Heat и него също ще нанеса с четка от Real Techniques. Колкото до хайлайтера, мисля, че ще ви изненадам. Ще използвам течният хайлайтер от Benefit, High Beam. И ще го разнеса с Mini Beauty Tool. Хайлайтер, който ще използвам, е стар любимец Mary Luminizer от The Balm. Яс! Та-да! Остана всъщност червилото. Ще
Ще използвам червилото от Essence Matte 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 в номер 02. Това червило за известно време бях спряла да го ползвам, но през няколко дни го използвах и много ми хареса, затова сега ще го използвам отново. Ето го и завършеният грим. Както казах, не съм чак толкова доволна от представянето си, но мисля, че е приемливо и честно казано бих излязла с този грим някъде на парти, на дискотека, на събитие. А сега е време да ви покажа и нещата, които пристигнаха преди малко от Shein. Горе-долу са в една и съща гама цветове, защото в момента тези неща ми харесват, но като цяло започнах да се подготвям за лятото, незнайно защо. Просто когато разглеждах сайта, не ми хареса почти нищо от зимните неща. За съжаление има само един пуловер и останалите неща са по-скоро пролетни и летни. Ще започнем, разбира се, с пуловера, тъй като е актуален за времето в момента. Ето го. Честно казано, на снимката изглеждаше тотално различен. Не, че съм толкова разочарована, защото цветът все пак ми харесва и е актуален за момента. Изглеждаше по-прасковен цвета и не изглеждаше толкова къс на модела, когато тя го беше облякла. Но съм доволна от материята и от плътността му. Страшно ми харесва и този цвят хич не изглежда зле, особено с бял панталон. Мисля, че ще е прекрасно сега за останалите зимни месеци. Винаги след като мине Коледа съм готова снегът да си ходи и да пристига любимата ми пролет. Като говорим за пролет, следващата блузка е много пролетна и много подходяща за пролетта. Мисля, че ще стои разкошно на снимки. Отново с нещо бяло. Ръкавите са много красиви, разкроени. Много си търсех такава. И отдолу, разбира се, с тази кадричка, която ще подчертава прекрасно талията. Нямам търпение за по-топло време. Следващото нещо е дори лятно, не и пролетно, но все пак ви го показвам, защото съм наистина обсебена от тази рокля. Много ми харесва. Ето така изглежда. Доста е изрязана отпред и на гърбът. Ето това е гърбът, само с връзки е. И надолу има няколко кадрички. Има два реда кадрички и стои перфектно. Тъй като му толкова е красива. Снимки на морето с тази рокля. Instagram perfect! И последното нещо мога да го нося още от сега, защото е тази тениска, която е много актуална за момента. Кадифето продължава да бъде така актуално, както и през миналия сезон. Тези детайли също в момента са много актуални и почти навсякъде може да ги видите в пуловери, в тениски, в по-тънки блузи, в всякакви дрехи можете да видите такива детайли. Наистина са много актуални. Стои перфектно и нямам търпение след малко да я облека и да се снимам с нея, защото много ми харесва и самият цвят. Това от мен за сега. Надявам се, че и грима, и дрехите са ви харесали. Линкове за дрехите ще намерите долу в описанието на видеото. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми и да ме последвате в Instagram. Не знам дали когато кача това видео ще съм достигнала 10 000 последователи, но ако не съм, моля ви да ми помогнете да го направя. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки! И мисля, че с този грим ще си пасва перфектно. Трябваше да го облека за интрото.